много асистенции за Жирона в Ла Лига през сезон 23-24. Той беше под наем в Тимол Труа, сега вече в защитата на Жирона. Но в крайна сметка ето изстрел към вратата на Пауло Гадзанига и гол, с който Нюкасъл излиза напред в резултата. Отлична работа свърши Александър Исак в наказателното поле, с скоростта, с която нахлу там, за да се възползва от изваждащо подаване, с начина, по който отигра ситуацията и в крайна сметка даде възможността на Шон Лонгстаф да се разпише. Страхотна работа. Ето тук от страна Джейкъб Мърфи. Получи топката с гръб към вратата на съперника в своята половина. Обърна се, придвижи се много напред, изведе зад защитата на съперника, на своя съотборник. Много е лек. Time process as well. Not told us